Извънредно трудно, ако не е невъзможно да се отделят по-късни намеси в изборите и интерпретациите на събитията от времето на Юстиниан, както и неговата личност и дело. До нас първо не са стигнали документите от епохата в оригиналния вид. Те са по-късни преписи. С висока степен на вероятност може да твърдим, че са режисирани според определени интереси. При това със всеки следващ избор от тези, които почти не са използвани и всеки от които положих на анализ, нарастваше в мен констатацията, че това са избори не толкова за Юстиниан и неговото дело, колкото за това как се употребява историческата памет за целите на съответната епоха и интереси. Знае се, че който контролира миналото, контролира настоящето. Който контролира настоящето, контролира бъдещето. Става въпроса борба за власт, борба за историческа памет. Изключения правят писмата на папа Григорий Велики до епископите на Юстиниана Прима от края на 6 век и самото начало на 7 век. Значи, за тези, които не знаят, Юстиниана Прима е някъде средата на 6 век, по времето на Юстиниан Велики. Където очевидно няма манипулация. Сред тези писма има две особено важни, 6 и 7, от които ясно се вижда, че в обхвата на архиепископията са влизали земите на днешна Тесалия, Лариса и Тива Тесалийска. А в дошлите до нас варианти на двете прочути новели 11 и 133, с които Юстиниан учредява архиепископията, Тесалия определено не е посочена като територия, която е част от архиепископията. Ето защо тези писма заслужават особено внимание, още повече, че по необясними причини не са включени сред преведените писма в латински извори по българската история. Друг важен автентичен извор, тук върват сега шестото писмо, седмото е в бележка съм дал. Това е от антиохийския патриарх Валсамон живял 12 век. Той е виден църковно-правен теец и автор на коментари към църковно-правни текстове. Това го има публикувано в изворите, гръцки извори, мисля, че гръцките извори, но никой не му обръща внимание. В своя коментар върху втори канон на втория вселенски стихот, в Константинопол, Валсамон пише, че в началото всички епархийски митрополити са били автокефални, това за което двамата говориха, и са се избирали на свои събори, но всички епархийски митрополити са били автокефални. Илирийските митрополии са били част от тази църква на апостол Павел. Те там, на тази територия, Юстиниан Велики възстановява автономността на тези митрополии, като ги обединява под обща властова шапка на архиепископията Юстиниана Прима. Тя там съществува до началото на 7 век, до края на живота на... До там има сведения на папа Григорий Велики, след което тази църква е положена на гонение и унищожение. Независимо от формалното унищожение на Юстиниана Прима обаче, историческата памет за нея се оказва удивително жилава в течение на вековете, включително и през османския период. От 11-12 век на седне титулатурата на Христата патриарша започва да се прикачва израза първа Юстиниана. Това отначало е свързано в борбата за прерогативи на автокефалност и за първенство сред ранговете на църковните престоли между църквата в Кипър и Охридската архиепископия. В този контекст следва да бъде прочита на тълкованията на Валсамон към тъй наречения Фотиев номоканон, където отново тъй наречен, защото той е писан, завършен е по времето на Фотий, не е ясно Фотий, два века е писан. Така, отново се появява там темата за Юстиниана Прима или по-точно 131 новела. Тук
Така, там се дава много по... Така, става до... Така, следващ етап от употребата на историческата памет за Юстиниана е времето на епирския деспот Комунясъм за император от Охридския архиепископ Тодор Помнин през 13 век. Става дума за публикуване. С публикуване в ново време от Аристархи и Пейс Навраки намерен документ него на гръцки, представящ вероятно Юстиниановата новела 11. Там се дава много по-голям обхват на територията. Това е дълъг, просто да. На територията на архиепископията, включващ Хитесария Тир. Не бихме могли, обаче, не бихме могли да се доверим на тези данни, защото е очевидно латинското влияние в терминологията. Именно в този момент, значи тогава е времето на Латинската империя, по-скоро нейните наследници останали вече латински църства. Именно в този момент епирският деспот увеличил територията на своята държава в усилията си да се наложи като претендент за византийски император, наред с този на Никея, отново използва историческата памет за Юстиниана Прима, за да обоснове правото да бъде коронясан от Охридския архиепископ, след като Солунският такъв му е отказал миропомазване. Началото на 17 век бележи повратна точка в използването на паметта на Юстиниан, за Юстиниан и неговото дело. Става въпрос за две творби, за чиято автентичност за и против се водят ожесточени спорове, включително и сред историческата колегия. Това е публикуването за пръв път от Николаос Алеманос, главен библиотекар на Ватикана, Тайна история, която той смята, че в Прокопия. Другото е Вита Юстиниан и по-скоро резюмето на тази книга, направено от Иван Томко Мърнавич, хърватски духовен и книжовен дец и протагонист на славянската идея. Това е времето на края на епохата на протестанти, на реформацията и разцвета на контрреформацията. В хода на борбата на протестантите против католиците, Магдебургски се появява труда Магдебургски центури. В този внушителен труд, в който се разкрива историята на световното християнство и цял духа на протестантските схващания, се съдържат най-важните аргументи на протестантство против католическата църква. Кардинал Цезар Барони, който живее, малко се засичат с Алеман, създава многотомната църковна история именно в отговор на магдебургските центури и той изпълнява важни поръчка именно и с другата си дейност в борбата срещу полуротестантите. Едновременно това е и началото, този период на разгръщането на славянската идея, която се ражда в Хърватия и Хърватско и първоначално има доста по-различна насоченост от последващото и развитие, което става в Русия под ръководството на руските монарси, като се почне от Петър I и се свърши с Екатерина Велика и вече почва да обслужва и перските и руски интереси. Тези два идейни потока се приплитат по един много странен начин. Докато царство на славяните на Марго Обини пропада в забранения списък, то Мърнавич не само стига до висок сан митрополит, но е в доста добри отношения с Ватикана и папите и изпълнява различни мисии във връзка с утвърждаването влиянието на църквата. Той се свързва с движението на контрреформацията още време на обучението си в Рим, а познанията му по славянски язици го правят удобен да бъде използван в борбата срещу разпространението на протестантска книжнина, написана на говорим език, като с това се противопостави, на това се противопоставят именно католическа древници, молитвеници на църковно-славянски. А Рубини попада в списъка на забранените книги съвсем не заради славянската идея, а защото цитира автори, които вече са в този списък на забранени книги, с което скандализира очевидно църквата. Следователно, противостоянието на интереси, което ни интересува в този момент и във връзка с проблема, който ни занимава, не върви по линия на етническа характеристика на императорите на Балканите във връзка с нещо друго. Именно утвърждаване авторитета на Римската църква и то особено спрямо светската власт. Именно в процеса на това противоборство в началото на 17 век Юстиниан се превръща в паметта за Юстиниан в своего рода бойно поле в полемичната борба между католически и протестантски, които търсят аргументи за и против участието на светската власт в делата на църквата. Барони усърдно участва в това противоборство.
Просто при това той през 1597 година е назначен за библиотекар явно главен на Ватикана. Не се знае дали негов непосредствен приемник е Нариман, който на същата служба се оказва в началото самото на 17 век. Но влиянието на барони върху последния е очевидно и от текста на преговорите към издадената от Елеман тайна история се вижда, че той се базира изключително върху авторитета на Нарите. Тези преговори, както и приложените към тях откази от византийски автори, издават един тенденциозен манипулативен подход спрямо Прокопий и Юстиниан. Текстът на тези преговори изобилства с противоречия, в които Елеман сам се е заплел и го издава, че всъщност е изпълнявал политическа поръчка до учебни Юстиниан и хората, свързани с него и съпругата му Теодора и пълководеца Велизарий. При това се вижда, че манипулирано порани с изворите и че всъщност не може да докаже реално съществуващи цялостни ръкописи на тази тайна история, за която никой не е знал до този момент, освен едно споменаване при Суидас от 12 век, което е навярно е по-късна интерполация и то граматически неверно изписано. Но вижда се също така, че Леман няма нищо против да съобщи славянските имена Оправда, Истол, Виглиница, Божедар от народа на Юстиниан, както името на Теофил, наставника на Юстиниан, който се споменава като един от авторите, реалните автори, които са писали за императора, сред други, латински и гръцки, интересно. Така, а тези данни очевидно ги е взел от Елеман, от тъй наречените Юстиниани, дадени му в резумиран вид на Мърнавич. Тук обаче идва и съмнението в автентичността на книгата, от която Мърнавич е извлякал резюмето. И въобще дали такава книга е съществувала. Данните за последния говорят по-скоро за човек, който прави фантастични генеалогии. Възможно е да използва сведенията от Лукари и други и да е създал това резюме на съществуваща книга. Обаче как ще обясним тогава фактът 7, че тези имена фигурират в книгата на архимандрит Филарет, светиите на южните славяни в края на 19 век. Описание на техния живот, съчинение Филарет, архиепископ Черниговски. А той е бил важно лице в службата на цензурата. Малко вероятно и да е чел предговора и бележките на Елеман или да е ходил в Рим, където да се запознал с ръкописа в Палацо Бербирини. По-вероятно е да е чел ръкопис Света гора, преди той да изчезне или да бъде откраднат от там. Така че си обясним изпоменаването на Лукари или Лукаревич, през втората половина на 16-ти, начало 17-ти, че по българ се земи срещнал ръкопис, който е споменат Юстиниан, че се казва Оправда, и това е в ръкопски анали. Така тук ще бъде за Селимир, за Страда на Исток, за Биглиница, Шестрано, всичките те имена. Ако приемем, че Мърнавич е взел тези данни от Лукари, то тогава пък откъде самият Лукари ги е взел? Юстиниан е противоречива личност, така както е противоречива и епохата, в която живее. Опитвайки се да установи величието на Римската империя, то фактически поставя началото на едно ново политическо формирование, което църква и държава са в тясна връзка. Фактически полага основите на онзи правен кодекс, който залегнал в основата на съвременното право. Неговото правно дело е едно от най-великите постижения на правната мисъл и приложна практика правна. Стремейки се да запази чистотата на православната вяра, той всъщност поправя път за юдеизацията и институционализацията и централизацията на църквата в една административна пирамидална структура по подобие на светската власт и преследва всичко, което счита за ерес, включително и едно от най-големите достижения на храно-християнската философия, мистичното учение на Ориген. Стремейки се да приобщи своите съплеменици от Илирик към империята, той се над на ръка им възстановява автономията, но цялостната си религиозна политика всъщност подготвя унищожаването на архиепископията Юстиниана Прима скоро след падането му от власт. При всичките противоречия, които отразяват самата противоречива епоха гранична, Юстиниан наистина остава велик със своите дела и отваря пътя към един нов универсализъм, който прибавя към римския универсализъм на световното гражданство, този на
световната религия, обединяваща човеци на различни раси, съсловия, народности. Към римското право внася и религиозно-нравствения елемент, нещо, което е придобивка за човечеството като цяло. Естествено е такава фигура, от такъв голям мащаб да има своите ревностни привърженици и отявлени врагове. Разбираемо е поради това, защо римската църква, поставена не веднъж в унизително положение от императора, толкова го мрази. От Вигилий, примерно, е бил в плен, направо така. От друга страна обаче, той сваля, качва, както си иска римските императори. От друга страна обаче, източно православната църква го обявява за светец, както и императрица Божидара Теодора. Ако той ще няма, бяха такива изроди и покварени хора, каквито са представени в тайната история, която заима за свое вдъхновение Цезар Барони, съдийки от цитатите от труда на кардинала, приведени от Елеман в предговора, щяха ли да бъдат обявени за светци от Константинополската патриаршия, от Българската църква и от Руската църква? 8. Щяха ли да съществуват и чети минеите на епископ Сергий? 8. Който също е бил отговорен за руската цензура, както и житието на Юстиниан от светителя Ростовски, и след това 9, 8 и 9, и всички тези възхвалителни слова за този свети цар управда, които видях откъде са взети от руския превод на Барони. Да, така. От съкратеното издание на Скарга в руски правил. Да не говорим за споменатото произведение на Филарет. Щяха ли до ден днешен в българските църковни календарчета на дата последните две? 14 ноември да е отбелязано свети цар управда Юстиниан. Но успоредно с тези текстове за Юстиниан, отвита Юстиниан и до Сергий и Филарет, виждаме и развитието на славянската идея. Важна ли обаче етническата идентичност на този император? Явно е, че от местните населения живели на територията на бившия Илирик. А как ще ги назовем? Илири или траки ли? Това няма славяни ли? Това няма особено значение, защото по делата им ще ги познаете.